Търсиш тристаен апартамент, но с него получаваш 3 бонуса. Мол Парадайс на 3 минути, на 3 минути от метростанция Витоша и на 3 минутки от Южен парк, за да избягаме от напрегнатата градска среда. Елате сега да видим и апартамента. Жилището е разположено на Черни връх 86 и въпреки че е на булеварда, е изключително тихо. Основните предимства са следните. Сменена дограма, която допълнително шумоизолира, има външна изолация, както и аз лично бих бутнал ето тази стена и да стане един голям 35 квадратен хол. Жилището се състои от 2 спални, хол с кухненски бокс и трапезария, 2 тераси, както и баня и отделна тоалетна с мокро помещение. Има възможност да бъде преустроен хола в едно общо помещение, както и едната тераса да бъде вкарана към втората спалня. Изложението е цяло запад, което означава, че е по-светло предимно през втората част на деня. За повече информация се свържете с мен. Стойчо Иванов от Galaxy Properties.